Казвам по рода си, защото едно е областна футболна група аматьори, съвсем друго, с няколко класи по-нагоре, е шампионата в Северозападната В аматьорска футболна група. Миналата неделя се играха двубойта от 19-тия кръг в Северозападната В аматьорска футболна група, а вие, уважаеми зрители на канал ЕТА, директно наблюдаваха и директното ни поредно излъчване от градския стадион Червен брег от екипа на Рава Спорт, а пък зрителите на канал Рава вечерта късно на запис наблюдаваха двубоя между Червен бряг и Локомотив Горна Оряховица. В момента на вашите екрани наблюдавате моменти от този двубой, а интересното бе, че до този матч на домакините от Червен бряг срещу горнооряховския Локо, възпитаниците на Илиян Здравков просто нямаха късмет и не бяха записали победа, дори и реми, като изключим онази служебна загуба още в първия пролетен кръг, когато спечелиха служебно като гости на отказалия се през пролета от първенството в групата Ботев Криводол. Радостта беше голяма, слънчев ден, отлично подготвен терен и, разбира се, една младежка агитка, ще разберете накрая за какво става на въпрос, не спря 90 минути да подкрепя своите любимци от Червен бряг. Наистина, уважаеми зрители, доста интересно се разви двубоя, а отбора на Локомотив Горна Оряховица бе корав съперник и е на 8-ма позиция във временното класиране преди отбора на домакините от Червен бряг, и то с солиден аванс от точки. Наистина публиката изригна в 35-та минута, когато най-добрият на терена, забележете, най-добрият на терена от домакините Петю Петров взриви трибуните и отбеляза за 1-0 срещу железничарите. След почивката картината не се промени и по-класният, по-дейният отбор бе този на домакините от Червен бряг. Но гол така и не падаше и крехката преднина на домакините от един гол бе накосан да бъде загубена, т.е. гостите можеха на няколко пъти да стигнат до реми. Но ето, че в даденото продължение, разбира се, отново героят на този матч Петю Петров се възползва от груба грешка на защитата на железничарите и неразчетено излезния техен вратар да го посрещне Красимир Китов и прати топката зад гърба на голкипъра Китов, оформяйки крайното 0-2. Между другото, уважаеми зрители, в този матч неприятно впечатление остави двойката на гостите Любомир Стефанов, който за 2 жълти картона 10 минути преди края на двубоя бе отстранен от ловешкия арбитър Никола Петров. След последния съдийски сигнал, щастливият голмайстор, екзекутора на гостите от Локо Горна, Петю Петров от Червен бряг, бе любезен в едно ексклузивно интервю за вас, уважаеми зрители на Рава Спорт, да сподели следното. Между другото, на кой посвети вкараните от него 2 гола в противниковата врата и победата и новите 3 точки.
Чуйте щастливия голмайстор Петю Петров, Червен бряг. Уважаеми зрители, на вашите екрани е екзекутора на Локомотив Горна Оряховица Петю Петров. Жалко, както ви казах и в коментара си, че Петю не издържа нервите си срещу Плевен, но ето, че изригна днес, беше ферплей и наистина вкара 2 великолепни гола. Петю, поздравление, тук пише честит рожден ден. Спас, кой е? Това е шефа на фен клуба Спасимир Спасов. Днес става на 17 години. Искам да му пожелая да е жив и здрав и все така да организира гидката, която е невероятна. С една дума ти посвещаваш победата и 2 гола на шефа на фен клуба. Би ли го поканил тук да дойде при теб? Да. Също да го поздравим. Къде е Спасимир? Какво ще кажеш, между другото, Петю, днес за този двобой? Може би това е най-добрият ви матч. Първа победа преса, като наистина. Това е Спасимир. Уважаеми зрители, ето го и този, който има рожден ден, става на 17 години. Спас е честито и агитката трябва да стане десетократно повече. Радваш ли се? Да, много. Какво би казал на батко си Петю за в бъдеще какво да прави и на целия отбор и на всички фенове на Партизани Червен бряг? Това някога беше, а сега се казва Червен бряг, защото виждам на шалчетата Партизани. Ами на него бих му казал да вкара повече, защото, нали, може... Да не изкарва червени картони, а да ви радва с голове. Това най-много, да. Ние ще продължаваме да ги подкрепяме и така напред. Кой ще черпи тази вечер? Ти като рожденник или бат Петю с 2 гола? И двамата ще трябва да почерпим. Желая ви от все сърце и победи, Петю, до края. На зрителите какво би казал? Най-вече да са живи и здрави и след така да ни подкрепят. Благодаря, желая ви